Да направим заедно невероятно вкусен чеснок хляб, който е подходящ дори за празничната ви трапеза. Рецептата в описанието на видеото. Смесете маята с топлото мляко и захарта, покрийте и я оставете настрани да се активира. Направете кладенче в брашното, добавете солта, активиралата се вече мая и олиото. Замесете меко тесто, което обаче не трябва да лепне. Месете с любов. Дайте му повече любов и ще се получи прекрасно. А след като тестото е хубаво, ще стане и хубав хляба. Ако рецептата ви харесва, моля споделете с приятели и не забравяйте да ме последвате. Тестото е готово, намазвате си купа с олио, слагате го в нея и го оставяте да втаса на топличко. Докато тестото втасва, ще си направим маслото с магданоз, с което ще намажем после хляба. Слагам и чесън и пресен магданоз в мекото масло. Разбърквам хубаво до еднородна смес. След това си настъргвам кашкавала на едрото ренде. И сега е време да погледнем какво се случва с тестото. Би трябвало вече да е готово. Да, тестото вече е удвоило обема си. Изсипваме го на плота и го разстиламе с ръце. Трябва да получим правоъгълник. Не трябва да е тънък, трябва да е около сантиметър и половина дебелина. След това намазваме с ароматното масло, което предварително си приготвихме, като се стараем навсякъде да има, да не остава празно местенце и не е намазано. След това покриваме с кашкавала отново навсякъде. След това попритискаме с ръце да полепне хубаво кашкавала и с ножа за пица разрязваме една лента, която слагаме върху тестото. Виждате във видеото по какъв начин се получава. И след това разрязваме и другата лента. Така получаваме 3 ленти една върху друга. Хубав правоъгълник се оформя и си вземаме една форма за хляб. Моята е силиконова. Режем парчета, колкото височината на формата или малко по-малко и ги подреждаме прави. По този начин се оформя хляба. След като вече е готов, отново покриваме и го оставяме за около 30 минути да втаса. Загряваме си фурната на 170 градуса с вентилатор. С останалото масло в чашката, където е било преди, обираме хубаво щетката и намазваме хляба. Слагаме във вече загрятата фурна да се пече около 40-45 минути. Ето така изглежда хляба. Ароматен, пухкав, мек, като памук. Дели се на пластове. Направете го, няма да съжалявате. Да ви е сладко, приятели, и до нови срещи!